Здравейте, приятели, аз съм Райна. Този клип е много кратък, защото не виждам как направиш две касички и едно такова за двете месенджерчета, но и няколко. Добре, отивам да ми са двете касички. От за шкафа ми и 2 лева, защото в касата се свори 2 лева. Първата е тази. Не, първа тя е направена на второ, но си отказвам, че е първа. Може и така да се откачва. И така. Чакайте да защипа. И това също може. Къде са вътре парите. Дарам се тогава, когато влиза в болницата. А утре се връщам. И другата касичка е тази. Тази втора. Се прави така. Да. Първата кофичка, която ми направи тук стикър, е направена, нали знаете, ние такова, дето с сланките. Не сланките, химикалите. Режеш горната част, като му се прави така. И готово. Так може да сложиш парите. А това е капака. Това също може да се отваря и така. Да се слага по-лесно. Тази е направена много лесно. Тази е направена, изрязваш едно шишо. Или се пил или си залепаш, чантата е дръжка. Нали дръжката е режеш ножица. Взимаш тиксо, лепил, каквото можеш. Аз нямах лепил тиксо. Взех лепкавите част от тук шието в кола, нали? Младата. И залепих дръжката на чантата. И стана така. Яко, тази е външна, може да се носиш навсякъде. Касичка за първо. Тази вътрешна. Дядо избира повече ето тази. Аз си избирам и двете, защото не мога да реша. То ще питам дядо ми какво избира. Татко. Сега ще прибера парите в вътрешната. И да. Така. А това, което е за санджирите, направи така да го покажа, защото на касичките нямах инструментите му. Повече. Аре бе. Ще ги откача. Значи отваряте санджирите си. Първо ги отваряте. Закачвате ги и така ги превъртате върху една сламка. Правите така, тук го сгъвате. Може да се побре в другата и така става истинска закачалка. Ето аз сега ще го такова. Ето малко. Съжалявам, че става клипа дълъг, но се опитам да
че висулката са така. Тази ми отдара от баба, този госпожа комплекс на Цветянка. Баща ми даде 50 лева, си го купих. И Цветянката беше неоземена. Мъжът, при когото те заведох, ще ти помогне да решиш проблемите, които имаш. Ето аз ги такова навивам. Вие идвате тук, говорим си, разказвате ми проблемите си и аз опитвам да